че е Спок. От мен така, хайде. Ти да прави на грешно място. Не мога да говоря, хайде. Добре, хайде. Да бе, значи аз имам една, има една опция за, за това. Защо не си ми приятел във Фейсбука? Ми, що не сме приятели, бе? Може да ме търсиш това? Ще намериме, няма страшно. О, Юпче, виж, правя се с вятъра. Браво, супер, е, как се справи?